Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои. Здравейте, уважаеми телевизионни зрители, почитатели на Пловдивска обществена телевизия. Започва третото ни за тази седмица предаване на живо, Кухнята на новините. Днес, разбира се, темата ни е по-различна от предишните две предавания. Намираме се, като казах седмица, намираме се в една особена седмица. В края на този период от 7 дни предстоят за България отново избори. От доста време сме в една спирала от избори. Не остана почти по-малко от 3 дни. Предполагам, че мнозина от вас се задава въпрос какво ще се случи след тези избори, какъв е сценария, ще има ли България парламент работещ, редовно правителство. Това са наистина важни въпроси. Същевременно обаче забелязвате, че новинарският поток все повече и повече се съсредоточава върху едни новини, които са доста притеснителни. В предаванията ни, предаванията на нашата телевизия вече стана дума за тях, дори и предаването, което беше преди нас. Ето онзи ден в София и то в центъра на София се случи един трагичен инцидент. Бяха загубени 3 човешки живота. И това не е единственият случай с подобен род така прояви, свързани с природата. Нека да ги наречем природни катаклизми. Знаете за наводненията в Карловските села и това не е единственият такъв случай. Затова нашата тема днес е доста по-различна. Ще оставим на страна политическия сценарий и ще заговорим тук в студиото за един друг сценарий. Да го наречем сценарий с така главен творец природата. Защото колкото и така да на пръв поглед да изглежда незабележими, промените в природата наистина са глобални и се говори вече все повече и повече за един така зловещ, нека да го кажа, направо сценарий. И сякаш човечеството е на ръба на случването на този сценарий. Затова в нашото студио са едни специални гости. Аз трябва да кажа, че те оказаха много голямо чест на нашата телевизия. Пристигнаха лично от то преди малко от Варна. Нека да ви ги представя. Най-близо до мен е господин Иванов, господин Димов, господин Панайотов, той е пловдивчанин. Това са господа, които са свързани с един много интересен и бих казал вече жизненно важен проект за човечеството. Нарича се най-общо казано Създателно общество, но за този проект какво представлява той, кога е създаден, ще дам думата на господин Иванов да ни запознае с тази идея. Благодаря ви много на първо място за поканата да разкажем за проект Създателно общество. Проект Създателно общество е международен проект, в който участват хора от цял свят. В момента участват около 180 държави участници и той е проект отворен за всички хора по света. Целите, задачите, идеята на проекта, нека да разкажа кратко за неговата история, започна официално като проект през 2019 година. Беше създаден като отделен самостоятелен проект, който се развива с изключително бързи темпове, което може да ни радва. И този проект започна въз основа на едни социални проучвания, които преди това доброволци, хора с високи нравствени качества и стремеж към по-добър свят и развитие на обществото, проведаха тези проучвания в цял свят, за да разберат проблемите, които тревожат хората и да се опитаме заедно да намерим начин за тяхното решаване. Нарекахме този проект Създателно общество и през 2019-та, мисля, че беше Общество последен шанс. Да, се проведе първата конференция международна, която събра участници реално от проекта в много държави. Общество последен шанс се нарича точно така
тази конференция, която се състоя, обедини много хора. Но, нека само да учим, да. Защо последен шанс? Това всичко бих казал, че се основава на катаклизмите и в периода, в който се намираме. И тогава така беше решено да бъде названието, нали, наречено общество последен шанс, защото хората да могат да обърнат внимание на всъщност тези сериозни катаклизми, които предстоят и които вече всъщност са факт, вече по целия свят наблюдаваме и земетресения, и наводнения, и ураганите се усилват, и вулканите. И... А само да добавя, за да си поемете дъха, всъщност тези катаклизми май не са само природни. Ето, човечеството е затило дъх, защото има хора, които стоят пред червеното копче, възможен е ядрен апокалипсис, финансовият апокалипсис, вече виждаме последиците, така че... Също и това, да. Също се говореше, че сме на прага на... Казваха учените, че сме на две минути от ядрена война. Бяха го казвали още тогава. И като цяло тези всичките кризи, които всъщност са съвкупност от до някъде от нашата безотговорност и разединение. Да. Може и така да се каже. Да. Ако мога да допълня... Така ще бъде цялото предаване. Да. Ние знаем много за този проект. Самите ние сме, да кажа така, активни участници в проекта от, може би, 3 години от неговото основаване. Но ако често ме питат какво е създателно общество и какви са проблемите, които решавате, казваме така. Създателно общество е международна платформа, на която се опитваме да обединим човечеството. И това е много важен акцент в нашата дейност. Обединяването на потенциала на човечеството, който е огромен. Но, за съжаление, е насочен в егоистична, лична, потребителска или лоша форма. Тоест към разрушаване, а не към съзидание. Та, проблемите, които стоят, са два типа. Едните са, както моят приятел спомена, господин Димов, това са природни катаклизми, които и вие споменахте, които може да развием, когато кажете, и да разкажем по-подробно за това. Те са не причинени от човека в голяма степен, независимо от различната информация, която се шири в интернет най-вече. А другата част от проблемите, само маркирам като основен акцент, са причинени, разбира се, от, как да го нарека, глупостта човешка. Това е както ние унищожаваме екологията на природата, всичките разделения, всички войни, конфликти и така нататък. Това, което ние наричаме антипода на създателно общество, е потребителско общество. Аз за себе си лично го наричам паразитно общество. Тоест всеки гледа чисто егоистично за себе си, какво му е хубаво, какво е добре, и до там не може да погледнем общата картина. Между другото, така и се възпитават децата, за съжаление, на днешен ден. Като егоисти, като алчни, всичкото е за парите. Да, и от малки ги възпитават и поради това... Важно е да уточним и още нещо друго за нашите зрители. Този проект има ли така зад себе си някакви политически параметри, стоят ли избори до някакви партии и политици зад вас, някакви такива организации, или всъщност това е един спонтанен, надпартиен, наддържавен, световен проект? Точно така. Въпросът, който задавах, че съдържаше и отговор. Да. Това е проект, който е наистина международен и надпартиен. Ние официално това го заявяваме и на теория, и на практика е така. Ние сме извън всякаква политика, извън религия. Няма разделение. При нас има участници и добре дошли са всички, всеки един човек от света, независимо от неговата национална принадлежност, политическа ориентация, религиозни възгледи и каквото и да е друго, което може да кажем, което различава хората, извън политиката сме. Господин Павел, да включим и вас в разговора. Вие лично как се присъединихте към проекта? Ами бях аз заедно с фактически с колегите. Сме още от началото и фактически участвахме в първата конференция, където беше за България. Да, и аз за България, коя година? Не, тя не беше. Тя в смисъл излъчването в България, онлайн, да. Онлайн подготовката. И от тогава с обработка на интервюта също така взимахме, те взимаха във Варна, ние в Пловдив взимахме интервюта в част от този процес, нали, да питаме хората как искат да живеят, как си представят идеалния живот, какво ги тревожи, как може да се решат тези проблеми. И фактически, мисля, че на втората, не, на третата следваща голяма конференция се взе такова решение, проектът вече да се казва Съзидателно общество. И
той се отвори, как да кажа, за страшно много хора. Учените, в смисъл тогава привлякахме внимание на учените и започнаха да се присъединяват към нас и учени, които подкрепят, нали, нашето виждане за това какво се случва с климата. И общо, зато тогава сме в проекта като екип. В момента поддържате ли връзка с участници от проекта, които са от други националности? Абсолютно. Постоянно поддържаме връзка, всеки един от нас. Аз лично също. Вие в предварителен разговор казахте, че днес очаквате разговор с точно така. Участници от много интересни. Точно така. Държави. Ако разрешите, ще ги спомена накратко. Всичко зависи от желанието и езиковите възможности на човека. Аз всъщно говоря 3-4 езика, включително и български, поради което мога да общувам на английски, руски и френски. Понеже има много хора, проявяващи интерес, най-хубавото е, че на платформата на проекта Задача на общество, натискайки едно червено копченце, присъедини се, изявяват своето желание да участват, след което дават свои координати с молба да говорим с тях. Та днес само, и което аз много ме радва лично, и не ми е за първи път, говоря с хора от Африка. От държави като Сенегал, Уганда, от държави като другия край на света, Хаити, които също много пострадаха от какви ли не кризи и катаклизми, икономически, природни и така нататък. Но виждаме, че тези хора на практика, които много сериозно страдат от такива неща, те са и от първите, които проявяват огромен интерес да се присъединят. Те виждат това своето спасение. Предполагам, че скоро време ще се свържете и с хора от Куба, тъй като и там ги удари много сериозно. Мексико и така нататък. Да, може би е в момента вече да навлезе малко повече в дълбочината на проекта, да ни кажете, аз разбрах, че този проект има 8 опорни точки или 8 ценности, както... 8 основи. 8 наричам, основи. Да. Нека да ни запознаете с тези 8 основи, за да знаете нашите зрители всъщност кое е същината, ядрото на този проект. Разбира се, с удоволствие. 8-те основи са най-добре описани на сайта, аз ще ги маркирам съвсем накратко, като имена и с по едно изречение мога да горе-долу да се опитам да определя, вие ще ми помагате за какво става въпрос, но те наистина са в основата на всичко, което правим и считаме, че в един момент, когато, както ние го наричаме или поне за себе си, обществото се поупомни и порасните ще бъдат заложени в конституциите на всяка една държава, за да не звучат само както теоретично в момента много принципи и ценности са заложени дори в българската конституция, а да са практически използвани. Та накратко, 8-те основи на създателното общество, ако разрешите, ще ги прочита съвсем накратко. На първо място човешкия живот. Това е първата основа. Човешкият живот се явява най-висшата ценност в обществото. Нищо не бива да застрашава човешкия живот и той винаги е на първо място. Тоест, вие се припокривате с християнското... Може и така да се каже, да. Христовото разбиране за човешкия живот. Точно така, точно така. Считаме, че нищо, каквото и да се прави на тази планета, не бива да застрашава човешкия живот. Няма нищо по-ценно. Ако загубим него, какво значение има всичко друго? Всичко губи смисъл. На второ място, човешката свобода. Считаме, че човек има право на пълна свобода, разбира се, в разумни ограничения да не нарушава правата и свободите на другите хора. И той има право на собствено развитие. На трето място, безопасността на човека. Любима моя тема. Защото това включва всяко едно нещо. От телефона, храната, автомобила и така нататък. Всичко, за което може да сетим, трябва да бъде насочено така, че само да подобрява човешкия живот и да гарантира неговата безопасност. Абсолютно това изключва всякакви войни, оръжия, насили, конфликти. Пак в предварителния разговор, че в България в момента може би много по-вопиеща нужда има от подразделение на така речната гражданска отбрана, отколкото армия, но се оказва, че нямаме такива структури, изградени, за жалост. За жалост и това е един пункт, който също разглеждаме и всеки може да се запознае на сайта на проекта, че създаването на една такава международна система за защита и безопасност на всеки човек е възможно. Реално, има технологиите. Какво липсва? Липсва волята, липсва избора, липсва просто поддръжката на хората. Липсва създателно общество, бих казал. Да. Сега, да кажа ли накратко и другите? Няколко основи, съвсем накратко в рамките на времето. Което... Броят, така че... Да, броят е 8, трябва да стигнем до 8. Имаме все още достатъчно време. Добре, чудесно. Следващото нещо. Прозрачност и откритост на информацията за всички. Това е нашата четвърта основа. Това означава, че наистина всякаква информация, най-вече да кажем, и финансово движение на средствата, трябва всичко да е открито, публично достъпно, всеки да знае какво се случва, приетите решения от обществото, как се изпълняват и всеки да може през своя телефон, компютър да влезе и да види. Решихме това, ето ги парите, които са събрани, ето как се ползват. Това е четвъртата основа. Това е един така модерен вариант на тъй нареченото електронно правителство. Всичко да, е... Да. Всичко прозрачно. Да, няма как да бъде скрито, няма как да бъде потулено и откраднато. Съжаление, както и сега.
Пета точка, също наша любима точка, създателната идеология, ако искаш да разкажеш за нея. Да. Създателна идеология. Създателната идеология, да, бих могъл да кажа, самата основа, нали, предполага, че трябва да се стимулира разпространяването на информацията към позитивното, не към негативното, защото сега в света ни знаем, че има твърде много негативно. Хората говорят за войни, за убийства, за какви ли ни извращения, но тук трябва всеки човек да поеме отговорност върху себе си и да потиска своите негативни качества, да не ги предава на другите, а просто да насочва вниманието към позитивното. И то да може да има позитивна информация в информационното пространство. Да се изключи негатива. Да се работи за непозитивни ценности. Точно така, да. Това е тази основа. Защото в момента се пропагандира, мога да допълня, се пропагандира война, насилие, жестокост. Това се приема за норма. Това е прозореца на Овертон, който работи в човешкото съзнание. Чисто психологически насажда от малки в децата до големи до възрастни, че това е приемливо. Не за Бога, това не е приемливо. Трябва да се насочим към добро. В това отношение предполагам, че и нашите зрители така се наблюдават какво се случва и коментарите в различни телеграфни агенции, сайтове. След тази случка тримата сирийски граждани, които загинаха след мълните, бурите с мълните в София, се появиха едни, би казал, направо нечовешки коментари. Те били там, за да събират старо желязо. Трима по-малко. Това са определено расистски. Расистски, да. Точно антипод отново на нечовешки доктрина. Да. Всички са хора. И със сигурност тези хора, които бягат, не бягат по собствено желание. Те бягат принудени от войни. От войни, или икономически проблеми, или катаклизми. Много не желаят да са тук. Те искат да имат нормален мисля, живот. Мисля, господин Димов, си говорихме, че така той ми предостави една статистика. Аз съм много благодарен за което. В Китай за последните години 28 000 реки са пресъхнали. Но то също е в България. Всъщност обявиха ги 33 000 да, реки. Ако се замислим, почти няма село, в което някакво поточи или там рекичка да не е пресъхнала. Да. Така че твърде е възможно да станем свидетели на водни водни катаклизми и конфликти. За съжаление, това е следващото. Това са част от бежанците. Това вече се случва. Например, това огромно езеро, като пример мога да дам, в Невада, в Щатите, вече е паднало нивото около 10 метра, може и повече. Ще се спрем това проблем. Защо се случва наистина това, да го обясните? Тъй като, доколкото разбрах от така вашето експозе в началото, очевидно тук има една лъжа теория, която хвърля вината върху човека. Нещата май не са съвсем така. Да продължите, има още. Още три основи. Още три. Ето примерно, следваща основа. Развитие на личността. С удоволствие бих дал думата на Пламен да разкаже как вижда развитието на личността, това, което позволява всеки ден. Развитието на личността, това е момента, в който сега сравняваме сегашното общество. Човек отива на работа сутрин, грижи се, работи, връща се вечер, изморен, да напазарува, да яде, няма, хвърля се пред телевизора, заспива и пак така. Битовизмите. Фактически, това ми направи впечатление, като четох книги, нали, на времето за известни философи и други. Те са имали време да мислят. За да се формира, човек трябва да има нужда да мисли. Именно тук и основата на тази философия, че именно създателното общество трябва да осигури време на човек, за да може да се развива както той прецени за добре, нали? Но да има това да, време. Това е смисъл. Именно, да, да развива мисълта си, защото реално погледното човек, ако не развива мисленето си, той закърнява. Трябва да разширяваш мирогледа си, трябва навсякъде да, как да кажа, да се стремиш да узнаваш максимално повече развитие за себе си и за... Тук влизаме вече в детали, които вие ще коментирате. Това осигуряване е възможност на всяка човешка личност да се развива. Предполагам, че така означава и равен старт, примерно, по отношение на образование, задължително. Да, задължително. Записано образованието е безплатно за всички. Безплатно образование, безплатна медицина, даже безплатни базови потребности, които има. Да, жилище, храна, дрехи, всичко да бъде обезпечен човек. Разговорът ни тръгна така много непринудено. Въпроси и отговори. Казвате безплатно, обаче то няма май нищо безплатно. Тези... В момента, да, в момента е така. С удоволствие ще обясним как. Средствата, бих могъл аз да обясня, ако нямате нищо напротив.
Ами, вижте, първото най-елементарно нещо, което е в създателното общество, нали, когато го построим един ден, колкото по-скоро, толкова по-добре, няма да има войни. И няма да има смисъл да се дават трилиони и трилиони долари, да, огромни капитали, които фактически те няма да се дават за въоръжение. И те нарастват. И те нарастват, между другото. Да. Два месеца Полша гласува нов закон за военния бюджет, 5% от брутния вътрешен. Абсолютно вярно. Това в създателното общество няма да го има. Това са огромни капитали, които могат да се разпределят за ползата, за благото на обществото. На всеки ще бъде предоставено жилище, ще има достъпна храна, чиста вода. Базовите потребности ще бъдат удовлетворени. Да. Плюс и много други неща могат да се ограничат, които, да кажем честно, глупави неща, които са ненужни на обществото. Те могат да бъдат бюджета урязан и да бъде разпределен върху за благото на обществото. Обаче тук вече опираме до, може би, много сериозен, да не кажа най-сериозния проблем. Как ще реагират власт имащите в момента? Да. Тук... Въобще как ще го реализирате този проект? Да, често не задават този въпрос как ще го реализираме. Много хора казаха, вие няма да го реализирате, но броя на участниците, които нараства всеки ден, броя на езиците, на които се извършва синхронен превод на всяка конференция. Всяка конференция все повече и повече става. Последната беше на 100 езика. Синхронен превод, което въобще не е малко, следващите живот в здраве ноември на 150 езика. Ноември на 150 езика. Много често ми задават този въпрос. Скоро време ще надминете и ОНЕ. Ние сме ги надминали. Ние сме ги надминали отдавна. Честно да си кажем. Защото го правим това от добра воля и наистина водени от... Дори да звучи като клише, но това е за нас истината. От чисти морални подбуди да направим нещо добро за обществото. Така ще се приборим с власт имащите. Знаете ли, считам, че самия въпрос е неправилен. Не от вас, а това е клише, което е наложено в съзнанието на хората. Защото те са наши, дори по Конституция и законите на България, аз съм юрист, адвокат 20 години. Те са наши представители, те са наши работници. В момента е абсурд. Нашите работници, избраните от нас, които най-добре трябва да ни представляват, те се самозабравят, опияняват се от власт и от пари, стават агресивни, самозатворени, паразитни или потребителни, така да използваме тази терминология, и всичко се обръща с главата надолу. Така че обществото, това сме 99% хора и повече, и 1% от тия, които в момента са избрани да ни представляват. Когато 99% от хората или дори 60, 80, 90 кажат да искаме това, няма кой как да се противопостави практически. Но всичко е в главата ни. И затова нараства броя участници, които всеки ден го подкрепят и това може да се случи. И сега тук да не ви проповедите стремително нараства. А, не, не, напротив. Говорим за мирно, за мирно събуждане, пробуждане на човешкото общество, защото буквално преди две години просто бяха единици или десетки, да кажем, участниците в проекта. А буквално за някакви си 2-3 години, нали, вече сме десетки милиони по целия свят. А по принцип идеята на създателното общество е нищо да не става по военен път. Това не е революция, а еволюция. И нищо не се руши от същества съществуващото, което взима се най-доброто и се доизгражда. Но насилието просто противоречи на всичките основи в... Нека да добавим, че и по доброволен начин. Изцяло доброволен начин. Значи първият зрител, който иска да се включи в диалога. Здравейте! Вие сте в студиото на Полска обществена телевизия и предаването Кухнята на новините. Добър ден! Здравей, колега Живко Желев! Здравейте, господин Желев! Привет на твоите гости! Очаквах да се обадите. Здравейте, господа! Много хубав слоган. Само че аз като философ съм изчел много утопии. Ще ви спомена само две заглавия. Градът на слънцето на Томазо Кампанела от средновековието и от малко по-късното средновековие книгата «Утопия» на английския мислител Томас Морхан. Вторият се опитва даже да създаде такава държава, каквато той първо се ражда в главата му като идея. Да закара едни хора на едно място, девствено, непокътнато, да им даде възможност да създават, да разработят тази девствена земя, да се трудят за себе си, да стават все по-благородни и така нататък и така нататък. И той се взел, че натварал един кораб с английски престъпници и ги закарал в Америка, то още нямало Съединени щати. И им казал, ето ви сега тук кофите, лопатите, кирките, почвайте. Почнали те и знаете ли какво почнали? Почнали на третия ден да се избиват помежду си.
Ето това е човекът, уважаеми господа. С много трудна задача сте се захванали. Аз като философ не помня от колко години, ама май цял живот съм песимист. И макар че на моменти съм вярвал в такива идеи, като тази, която вие сте се поставили пред себе си, напълно ви приветствам, но внимавайте. Тези около вас не мислят като вас. Благодаря ви. Господин Женев, останете само за секунда на телефона. Тъй като вие сте философи, разбирам, че тези идеи са, така да се каже, във вашата природа, те ви допадат, вие сте работили цял живот за тях. Ако така имате желание, аз мога да ви свържа с тези хора и евентуално да продължите да работите, защото един е малко, но двама, трима... Не, аз ги подкрепям напълно, но морално, на 70 морално. Години вече много ми падна активността и поръщам им те да продължат сами, а пък ако има нещо да ми се, да се обаждат, ще им помогна с удоволствие. Разбира се, много ви благодаря, господин Желев, че се включихте. Вижте, хората наистина, така, не само професионалистите, но вълнуват се от тези проблеми. Аз предполагам, че се обадят и други наши зрители. Ето. Извикваме интерес. Много здравейте. Добър ден, господин Первазов. Здравейте. На вас и на вашите гости. Здравейте, здравейте. Мога да им пожелая здраве, късмет и щастие. Те са едни хубави млади хора, ентусиазирани, имат желание, дай Боже, да допринесат за това, което са тръгнали. Нека да им дадем шанс на тези хора. Точно така. Те не са се явявали никога до сега, така че имат, ние сме длъжни да им дадем шанс, това, което говорят. Дай Боже, каквото могат да дадат от себе си да го направят. Имаме нужда от такива чисти... Дадим шанс. Да, имаме нужда от такива чисти, неопетнени хора, които ни предложат нови идеи. В момента има криза на идеите. Много ви благодаря. Виждате, че нашите зрители веднага така, реагират доброто. Да. Човека... Благодаря ви за вниманието. Господин Женев каза, в човека е заложено, разбира се, и някаква доза зло, но и доброто май няма нужда да беше. Здравейте! Ало? Здравейте, вие сте в кухнята на новините. Искам да съобща един факт, който е противоположен на това, че хората, когато попаднат на една необитаема земя, се изтрепват един друг. И като пример, континента Австралия. Точно. Държавата Австралия, тя е като континент един вид. Там е било един остров, не остров, една земя, в която са изпращали всички затворници, осъдени на дълги присъди, и понеже за оградена с вода, няма нужда от пазачи. Нека някой, който е посетил Австралия, каже, избиват ли са хората там, как живеят, що живеят. Аз имам чудесни така разкази от хора, които са живели в Австралия сега в момента. И вижте операта в Сидни, каква красота, какво творчество, какви паркови има там, какво заплащане, какво здравеопазване. Така че, ако вие се заемате с нещо и дадете възможност на човек да се развива, мисля, че никога не е късно човека да покаже добрите си черти. Благодаря ви, горо се обажда. Благодаря ви. Наистина, пример с Австралия беше, не сме се сетили, беше много убедителен. Да. Тя е наистина много сериозна социална държава. Аз имам близки в Австралия. Детето в самолета, австралийски самолет да се роди, то става вече австралийски подник. И до, мисля, че 19 години държавата всеки месец му внася определена сума, която това, за което говорихме, нали, за равния старт, за еднаквия достъп до информация, това може да стане само когато всички са, имат шанс, нали, възможност да се развиват, да се обучават. Да направим една разлика между създателното общество, което, доколкото разбираме, е все пак преходен етап, и истинската цел, така нареченото идеално общество. Да, да. Добре, разбира се, с удоволствие. Значи,
за да използваме дефинициите в момента, примерно говорим това формата, в който живеем в момента, го наричаме потребителско общество, егоистично или паразитно, няма значение. А създателното общество е един мост, ако мога такава алегория да използвам, едно сравнение по-скоро, към едно по-добро общество, което условно го наричаме идеално общество на бъдещето, в което първо ще постигнете всички цели на създателното общество, които така накратко се опитваме в момента да разкажем, да поясним. И след тяхната реализация, считаме, че човечеството като единно обединено човечество може да достигне още по-големи висини в своето иматериално обезпечение, развитие, технологии, медицина и всичко в тази сфера, както и да има повече време за собственото развитие на личността, за да могат хората да бъдат, да го наречем, духовно по-свободни. Тоест, да имат повече време за развитието на себе си, на своите заложби, таланти, да постигнат повече морални ценности, което определено ще доведе и пък до прогресия и в развитието и на материалното изражение на нещата. Това, което аз мога по собствено разбиране да обясня, ако някой от моите приятели може нещо друго да допълни. Аз бих искал да ги помоля тях, тъй като това са наистина благородни идеи. Много странно, човечеството тръгва от едни идеи, минава през десетки, стотици други и сега се връщаме отново към тези изначални идеи. Говорим за идеално общество, за създателно общество. Все пак не може някакви световно известни личности вече да ни подкрепят този проект? Ами... За конференцията в декември месец миналата година участниците, където от проекта изпратиха покани и да се за включване в нея на всички известни актьори, които познават, всички политици, говорим за световни. Политици, актьори, всякакви учени, всичко. Само да попитам, български политици имаш ли? Мисля, че не, явно не са толкова световни известни. Да. И странното, което е за нас, отговори папата. Един единствен. Не само просто папата отговори, но благослови проекта. Той подкрепи, да. Подкрепи проекта, нали? Отделно сме подкрепа имаме от... Господин Панелтов, вие казахте странно. Аз мисля, че въобще не е странно. Нашите очаквания бяха други за това. Бяха по-големи, нали? Повече хора да подкрепят, като видят какво. Но истината е, че те всички ни поискаха пари, за да се включат. Говорим за актьорите известните. Нямаше един, който да е така добре с вас. Това, което казахте... Солидни суми, 6-цифрени суми. Това, което казахте, съвпада и с изказванията на нашите зрители. Очевидно живеем в едно комерциално общество. Да. За съжаление, това живеем, да. А трябва да се замислим сериозно, защото така и започнахме нашия разговор. Очевидно се задейства вече един така доста опасен сценарий. Да. Повече вие ще кажете по този въпрос. Всяка година... Включително и от най-високата трибуна на ООН се говори за така човешката грешка, за CO2 в атмосферата, предизвикването на природата. Дали наистина нещата стоят така? Ами, за катаклизмите седат, но тук е, как да кажа, тънкостта на момента, че човека няма, как да кажа, не е виновен за това, което се случва в това. Това е цикличност, всъщност. Значи, това, което се опитват да ни представят като CO2, да плащаме данъци, такси, за това да се намаляват всякакви емисии, то е хубаво, нали, от една страна да ни замърсяват колите, но това не е причина за природните катаклизми. Но това, което се случва, е, че случат се катаклизми, ето сега излезе ООН и другите говорители, казват, ето вижте, трябва да стегнем колани, трябва да ви да наложим още по-големи такси, трябва тук да ви облагаме, трябва да развиваме зелена енергия, всъщност... Няма да се къпите. Няма да се къпите, да. Което е странно, но всъщност CO2 няма абсолютно никаква връзка с... Тоест, той има връзка, но не е такава, каквато си мисли, защото те предполагат... Не е такъв мащаб и процент. И точно противоположна връзка. Не, това е следствие всъщност. Точно противоположна. Значи, опитват се да представят CO2 като парников газ, а всъщност той е точно обратния. Това е защитната реакция на планетата, т.е. CO2 охлажда, а не затопля атмосферата. Затова ли, господа, така последните тревожни научни изследвания показват, че в Сибир, в бразилската джунгла, растенията вече излъчват CO2, да. Блатата и горици, да. Реагира точно на тези... Какво се случи тогава, когато се натрупва такова количество вече газ? Общо взето, идеята е, че в момента причината за катаклизмите не е CO2, а причината е външни космически лъчения, така да ги обозначим, които са на микрониво и с много силен интензитет. И фактически те влияят директно на ядрото. И всичките процеси тръгват от
може да се каже, не само на Земята, те влияят на... Чакайте, ако правилно, извиня, че ви прекъсвам, ако правилно съм ви разбрал, вие искате да кажете, че всъщност ние подценяваме Земята като част от една глобална космическа система, а ние гледаме само това, което се случва тук, но не си даваме сметка, че той е един организъм, да го наричам, да, който е свързан с другите да. Организми. Точно и в тая така. Връзка, какво искате да кажете? Ами, исках да кажа, че по принцип човека е до там, че, как да кажа, екологически унищожил над 85% от Земята, но това по-скоро става по-силни да са катаклизмите, но не е крайният ефект да е различен. В смисъл, те така ще бъдат силни, но ние сме унищожили защитната имунната система на Земята, защото тя наистина е жив организъм и може да под някакъв степен да се саморегулира. Но този жив организъм се влияе от Слънцето и от... Точно. Да, от Слънцето се влияе, от космоса. Да, да реагира на електромагнитното поле на Земята. Има да. Отново зрител на телефона. Здравейте, здравейте. Ало, пак съм аз. А, господин Желев, здравейте. Като заговорихте за въглероден двуокис, не му казвайте цяло две, защото много малко хора ще ви разберат какво искате да кажа. Сега учениците, нашите ученици го знаят като въглероден диоксид. Скоро гледах една технология, не знам дали беше в Съединените щати или някъде в Западна Европа, замразява се до нивото на лед, слага се в едни съдове, подобни на торпедо, и се спуска на дъното на океана. Само че, за съжаление, пак работата опира до пари. Въглеродният двуокис влиза в кинета на океана и там малко по малко се размразява и остава на дъното на световния океан, няма значение къде точно, за кое место точно говорим. И това е наистина една прекрасна технология. Само че отново идва въпроса, кой ще плати. Благодаря. Да. А всъщност ще платим всички ние, човечки на тази земя. Нашите гости в студиото, господин Желев, ви подкрепят. Господин Панотов, вие споменахте, споменахте някакъв цикъл, някаква цикличност. Да, точно така. Хората, за съжаление, не осъзнават, че това всъщност е цикличност, нали, 12 000 годишен цикъл. И фактически ние сега попадаме, когато, нали, знаем всички, че галактиката се върти, Слънчевата система се върти. И фактически вече сме в края на този цикъл на 12 000 годишния и ние попадаме в това излъчване. И за съжаление, така се получава, че нашата планета реагира по този начин, дестабилизира своето ядро и магнитното поле се разсейва, отслабва. И проблемите идват от там. Това вероятно ще повлияе на теченията. На всичко ще повлияе, да. Но ето всичко... тук да се върнем към господин Желев, като каза, нали, че CO2 ще се вкара в дълбините на океана и ще седи. Няма да седи. Значи в момента, именно заради разбалансирането на ядрото, се получава тръгване на, така да кажем... Топлината отдолу нагоре. Магмата. Да, магмата нагоре. И фактически се получава, че световният океан се нагрява отдолу нагоре. Точно. Защото те се опитват да ви кажат, вие с CO2 го нагрявате, но всъщност то се нагрява отдолу нагоре. И това е плашещото, нали? Поради това нагряване се отделя все повече CO2, но CO2 не ни... И много други газове. Да, и метан, но CO2-то въобще не ни играе, като кажа, то не е фатално. Господин Иванов, това ли е обяснението за топането на ледниковите? Точно така. Ледниците се топят отдолу нагоре. Това е доказано с многобройни анализи, учени. Освен това е документирано много пъти вече в човешката история. С радиовъглеродно датиране, с други седименти, които са открити. Аз не съм учен физик да мога да го обясня, но пак казвам, в нашите конференции имаме анализи, интервюта, данни от учени, които професионално го доказват с всичките данни, че това се е случвало всеки 12 000-20 500 години и затова в момента по същия начин дестабилизирано ядро, планетата се разклаща, тя се разширява в посока на екватора, пропуква се, водата изчезва, реките изчезват, океанът се нагрява, отдолу излиза магма, тя стига все по-близко, тази магма предизвиква земетресения, вулкани, за сега подводни. Но не дай Боже да станат надводни много по-силни и така нататък, и така нататък. Е, Тонга беше много просто. Да, например, Западна Антарктида се топи отдолу нагоре, защото има огромна вулканична дейност под континента. А, източната част пък минусовите температури. Точно така, да. Но там, да. И това е доказано, много учени има, които... Полюсите, ето,
преди седмица ли беше в Поморие се изви да. Торнадо. Да. Нещо, да. Което доскоро учените да. Отричка, че Черноморе е възможно. В Европа въобще е нямало доскоро, но вече наблюдаваме торнадо. Да се върнем, тъй като и така и времето ни започва сериозно да напредва. Да се върнем отново към проекта Създателно общество. В такъв случай, може би най-важно сега в момента е този проект да направи така, че да минимализира загубите на човека преди дни такива да. Катастрофи, които очевидно предстоят. Не искаме да ви плашим, уважаеми зрители, но все пак трябва да си казваме истина. Да. Ами, значи това, което предлага нашия проект, практически колкото по-бързо реализира, толкова по-малки ще бъдат загубите в човешки животи, защото как да кажа, това е един цикъл, който се завърта и колкото по-късно влезем, толкова по-голяма инертност има и трудно бихме спряли толкова лесно катаклизмите. А фактически, защо Съзидателно общество и тук нали, частично ще отговорим на господин Желя, защо това е утопия, всъщност не е утопия. Задачен диалог с него, да. Понеже, как да кажа, вече няма избор. Единственият шанс човечеството да се противопостави на това, което нараства на това космическо лъчение, е чисто и просто да се обедини целият човешки потенциал, всичките научни ресурси. Да. А в момента всичко е насочено към CO2, към да направиш най-хубавия телефон, който точно на третата година се развали. Всеки работи в най-различни сфери на обществото, но няма екип, който да работи да търси решение на този проблем. То даже не се говори, че това е проблем. Това е всъщност. Нали? Да. Ние го дефинираме като проблем, трябва да му сходилят ресурси. Да. За да изплашим съвсем нашите зрители. Може да кажем, че ако наистина тези неща, за които говорим, не се вземат мерки в световен мащаб, всички заедно, и както каза господин Желев, и парите не тръгнат в една правилна посока, Земята е чака примерно съдбата на Марс. Точно. На Марс. Абсолютно. Абсолютно вярно, да. Точно така. Предишният 24-хиляди годишен цикъл, Марс е го е внесъл сега Земята, то се вижда намаляне на магнитното поле, съответно тук има и нещо, което мисля, че не го коментирахме. Пада имунитета на човек, смисъл да разболява се повече. Благодарение на отслабването на електромагнитни поле на Земята. Психическите заболявания също така, поне човек е част от планетата и като се смени електромагнитното поле се променя. Обаче пак да отидем до същите тези хора, които споменахме, да е собствениците на парите, така да се каже, на благата. Те си строят бункери, смятат, че биха могли да преживеят там. Те си представят вероятно този катаклизъм като ден, два, три, до там. Те са много наясно, понеже глобално погледнато стъпките, които предприемат, говорят за това, че са наясно какво предстои. Но това, което не са наясно е, че цикълът е на 12 и на 24 хиляди години. 12 хиляди годишният цикъл, нашата планета се явява в края на галактиката и съответно другите планети отгоре поемат удар и при нас е по-малко. Те имат данните нали, за предишните катаклизми, където са. Но сега сме на 24 хиляди годишен цикъл, когато ние се явяваме в началото на това излъчване. И катаклизмите ще са по-силни. Много по-силни. Ние сме като щит нали, за другите планети, но другото, което е, че да, имунитет е отслабен и съответно с нашата глупава екология. Ще ни последва съдбата на Марс реално, ако не разпадне ядрото, липса на магнитно поле и в бункер да си няма как. Ние бихме могли да го предотвратим това чрез обединението на научния потенциал, защото сега в момента учените какво правят? Те се занимават с измислене на някакви оръжия, на някакви непотребни неща, но ако този научен потенциал се насочи към решаване на този проблем, ние обязателно ще го решим този проблем. В предварителния разговор вие им показахте така, имената на редица учени, които стоят зад този проект и които така, професионалната си квалификация са готови да защитят всички тези данни, статистики и идеи. Как се обяснявате обаче пък друга част от учените, които очевидно също биха могли да стигнат до тези идеи, са върли противници? Те просто явно гледат парите. Гледат собственото реноме гледат собствената си изгода. Да. Страги да не загубят своята позиция. Титла. Славата също играе. Това. А не разбират, че техните земейства също са заложници на тази криза жестоко. Ще го разберат в много късен момент. Не дай Боже да се случва така. Имаше участници от друга страна от нашите доброволци, където вика, отиваме да взимаме интервю с много известен учен. И така, докато се приближаваме, нали, той ни шепне, нали, вика, добре, добра насока сте правилно. И в момента, в който тръгва да сядат, се появява един човек, който го следи и тогава абсолютно друго нещо говориш. Абсолютно друго. Това напомня за едни стари времена, така в България, да, когато са спортисти, актьори и така нататък, винаги се движат подобни личности. Нека да влизаме в такива детайли. Обаче, господин Панов, вие сами ме провокирахте за този въпрос. Казахте,
хора от други страни, други националности, говорите си. Имате ли така някакви впечатления вече върху техния опит? Те по-напред ли са от така почитателите и привърженици на този проект в България? Какво вече така нещо са успели практически да създадат? В Полша ми направи впечатление, имаше концерт, където целият беше брандиран с... Само да. Секунда, тъй като имаме отново зрител. Здравейте, в кухнята на новините сте. Алло? Здравейте. Ще извинявате, че втори път се обаждам, Григоров се обажда. Обаче прекалено много внимание гости отделят на въглеродния диоксид. Аз искам да обърна друго внимание, което е по-тревожно. Количеството на кислорода в атмосферата. Вие знаете, че въздухът е смес от кислород, азот, въглероден диоксид и други такъви полезни и неполезни съставки. Напоследък измерванията показват, че аз сега пред мен тук нямам литературата, от която да ви цитирам, количеството на кислорода в въздуха е намаляло някъде с 15-20%. Просто въздуха, който дишаме. Ние не дишаме въглероден диоксид, а дишаме кислород. Какви са вашите перспективи за увеличаване кислорода в атмосферата и оттам намаляване заболеваността на хората? Благодаря ви. Ето един въпрос. Практически, да. Да. Аз преди малко, докато вървеше дискусията, е оживена и много добре се развие. Нашите зрители ви приемат наистина благодарим. При сърце. Благодарим за което. Благодарим. Да, аз тихичко отговорих на това, може да се и чуваме на микрофона, че кислорода намалява. Ние го знаем, ние го имаме в нашите данни, в видеото. Кислорода намалява. Ние, господин Григоров и другите ваши уважаеми зрители, ние отделяме внимание на CO2. Въглеродният диоксид, айде да използваме този термин, е лъжа и огромна измама. С влияние под 1% в световното затопляне. Всичко друго ние го разказахме. Кислорода намалява. Оттам пада и здравето, наистина имунитета на човека, неговите ментални способности. Всичко е свързано. По втория въпрос, как да намерим решение? Ние за сега само бием камбаната, че това се случва. Трябва да се спрат първо тези процеси, които повреждат цялата ни планета и нашето здраве. Трябва учените тук да се произнесат, да ги спрем. Това ще е първото нещо. А второто със сигурност, почистването на екологията на планетата, на всичката пластмаса, всички тези неща, мисля, че планетата като жив организъм ще се саморегулира. Да. И просто трябва да й помогнем да спрем това, което е неантропогенният фактор, външното излъчване, което ни дестабилизира. И на второ място нашите уважаеми любими учени, които молим и каним да ни помогнат, да намерят начин да се справим с екологията. Тези технологии, които сега съществуват, но може би се крият или ползват с други средства за унищожаване на пластмаса, за нейното правилно рециклиране да се ползват. Всичко ще си дойде на място. Растенията ще възстановят здравето си и океана ще произвеждат кислород. Това е. Господин Младенов, като чухме тук за технологии, битува така в българското общество, пък и не само българското общество, една теория, че тези промени в климата до голяма степен се дължат на най-новите технологични напреднали така оръжия. Говори се, че е за хард, но тук има няколко момента, които привърженици на тази теория не могат да отговорят. Единият от тях е как така хард влияе на всички планети от Слънчевата система и включително на Слънцето. И втората е как така океана се нагрява и подводните вулкани, като енергията необходима за това нагряване се равнява между 5 и 7 атомни бомби в секунда. Значи от физиката елементарно е ясно, че за да направиш едно преобразование, в смисъл една енергия, за да промениш нещо, трябва количество енергия. Откъде такава енергия в хард? Хард може да направи нещо малко, да кажем, фона на всичко, което е като клин. Как да кажа, значи да се, съжалявам, изплюя в реката и да ви предизвикам наводнение. В смисъл, това е просто несериозно. Доколкото разбираме, господин Иванов, може би трябва да се започне от засиления граждански контрол. Ето, примерно, за емисиите на въглероден диоксид във въздуха, кислород, така нататък. Може би вашите така съидейници трябва да апелират и да създадат, ако трябва, някакви такива конкретни граждански организации, за да може да се окаже натиск върху... Защото ние имаме органи, които трябва да следят за чистотата на въздуха, и, да. Но очевидно тези нормативи нито се спазват, нито се нарушават. Трябва, но Пловдив, където гледам класациите, винаги сме в челните места по замърсеност на въздуха за Европа. Сега ще имаме вече първите електробусове, така че може би... ще паднат малко. Много има вас във Варна. Как сте с замърсяването на въздуха? Ами, при нас е морето и
мисля, че помага за честотата на въздуха, честно казано, защото нали, морските течения разнасят въздуха. Аз лично не съм следил тази тема толкова локално, за да мога да ви дам статистика, малко по-чист въздух, но така или иначе, живеем на една планета, на една лодка сме. Рано или късно, вече няма как да не се затворим. Ние сме затворена система. Казвате, живеем в морето, до морето. Да ви попитам, говорят се страхоти, включително, разбира се, в научни конференции изтъкват тези факти, че нивото на Световния океан ще се вдигне неимоверно много. Моретите, естествено, част от тази цялата водна система също ще се вдигнат. Да. Вярно ли е, че при един такъв катаклизъм е твърде възможно да останат само надводната повърхност, само върховете на най-високите планини? Възможно е, за жалост. Разбира се, че е възможно, пак казвам за жалост, защото на, само топенето... На тези преско... Там, да, ние говорим, обясняваме. Значи има един ледник. Конгреси, да. Споменаваме. Има такива симулации? Да, има. Това са, и то даже от преди проект Създачно общество. Учени са го разработили, те ги следят в двете полюсни шапки. Огромни ледници всеки ден се топят, пак заради нагряването на морето и океаните. Има един ледник, наречен ледника на съдния ден, ако не бъркам името му. Ако той се откъсне и падне... Не случайно. Това е от учени, наречено още преди 10 години или повече. Та, ако той падне, рязко ще повиши изведнъж нивото на океани и морета. Затова сме тук, за да не допускаме това да стане. Разкажем на хората за проблемите, които имаме и за това, че ще им намерим заедно решение. Стига да поискаме. Само заедно. Тук да вметна нещо друго, понеже, нали, вашите зрители казаха да успеем ние, но всъщност идеята не е ние да успеем, а всички заедно да успеем. Значи нашата концепция е просто всички да се присъединят, но не ние да решаваме, всички заедно да решаваме. В смисъл, всички, даже социалните, всички тези въпроси не се решават от един център, да кажем. Това само така, рамките. Но всички хора трябва да приемат отговорност за съдбата си. Две минути с едно изречение, кой от вас ще каже, понеже казахме тук за социални, финансови така особености. Кажете в това, евентуално, дай Боже да се случи Създателно общество, как ще се разпределят благата? Добре, с удоволствие. Стигаме до седма основа. Толкова е важен за нас, че сме го маркирали в седма основа на Създателното общество. Реално, да, седма и осма са справедливост и равенство на ресурсите и осма самоуправление в обществото. Обяснявам го максимално кратко. Считаме, че всички ресурси на Земята принадлежат на хората на Земята. Днес нашата държава има повече от едно, липсва друго. В другата държава е наобратно. Когато всички поумнеем и го проумеем това нещо, ще зададем прекрасна система на равенство и справедливо разпределение на всички товари, ресурси, храни. И когато това е под самоуправление на обществото, т.е. всички заедно през една обща електорална платформа, да може да командваме нашите управляващи, ще намерим правилния начин за всички. Добре, господа, някои послания, ако искате да отправите към нашите зрители. Да, ще се радваме да узнаете сами за проекта, да разберете колко дълбоко и какви ценности носи в себе си, да се запознаете, да го проучите, да ни подкрепите и да се присъедините към нас. Да, достатъчно е да кликнат в интернет, за да видят... Точно така. А пък вие ни обещавате да идвате... Редово. Когато. Ще ви поканим, разбира се. Уважаеми зрители, това беше днешното ни предаване, Кухнята на новините. Наистина сериозен, много сериозен проблем, който касае всички ни, цялото човечество. Ние от своя страна като обществена телевизия ще се постараем да даваме гласност на инициативи на вашия проект, защото това касае, както вече стана ясно, съдбата на цялото човечество, на цялата планета. Това беше, ще се видим отново с вас в понеделник. Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои!